чуваме ви, дядо Коледа. Разбрах, че в детската градина в Казанлък имало много послушни деца, вярно ли? Много са децата и са много послушни. Разрешете тогава кацане на летище Казанлък на полоса 3-3. Ми кажете, от коя детска градина сте? А в коя група сте? Казаха ми, че тук са най-послушните деца в цял Казанлък. Вярно ли е? Да! Ами, щом сте толкова послушни, значи заслужавате подаръци. Няма да ви. Колко ще сте видели? Айде сега, поздравейте дядо Коледа с стихотворението. Салка има, Анче тази зима, каза батина мъжичка, уж четеше тиша, измъкнахме се двама, без да види мама. Пънка Сашко, Богу Милка, sobota пресилка, кой с кънки, кой с ушта, Коледа се спуща. Нашата шината има място да прима, накачихме се веднага, че денят си бяга и потеглихме одежки, жикове и смешки. Защо стигнахме до края, так сама не зная, прекатури се шината и ние на земята. Аз ударих си ръката, скъсах си яката, бате триеше прекляно лявото коляно. Сашко здраво се окузи, румените бузи, а събрана бе на Милка новата престилка. Но пострада преди много, иди се най-много, той загуби си главата и за нас заплака. Събрахме се пак, плахи гледи, болки и повреди, но стенато се размяхме и шегата бяхме. Тарата се навигая, камагата нас, се седнете на пазалка, ядете опалка. Браво! Заради мен ли го научи? Браво! Кой ще получи първия подарък? Кой от групата С започва името му с буквата С? Симона! Ея! Заповядай се. Дядо Коледа, ти чул ли си някой да е бил непослушен тази година? Абе, всички деца са послушни. За едно те деца, но разбрах, че не са от тази група. Така че тук всички ще получат подаръци. Ти, какво искаш да кажеш на дядо Коледа? Симонка, айди. Какво Знаеш искаш ли да му някоя кажеш? песничка или стихотворение? Не. Аз ще го прегърнеш ли? Дай малко назад. Чакайте да ви снимам, я ме направете. Станиславчо, аз съм ради малко моето момче.
Че най-накрая може да Така, после ще има и за вас. Ще има и за вас снимка. Айде, усмивка. Тук гледай, Симонка. То ви пише слънцето там. Заповядай, Симонка. Стас, ти ще получаваш И ти си подарък. със, нали? Браво. Даде първо път на дамата, заповядай. Ти научил ли си някое стихче или песничка? Нищо, ела да се куша. Чакай, какво? Станиславчо, стой да ти направя снимка. Има ли друг с буквата С? Дядо Коледа може да ни кацне втори път на нашето личище. Сянка, чакай само. Сянка, измести се за малко. Айде, усмивка. Така. Усмивка. Браво. Ще отидете да гушните дядо Коледа и Сянка. снимка. Виж снимка на моят най-добър Елен Рудолф. Той сега е малко изморен и днеска не дойде с мен. Пътя от Лапландия, между другото, беше много дълъг. Ела да се снимаме. Я обърна се прилага. А с Р има ли? Как се казва? Ради. Айде, Ради. Научил ли си някой стих? Някой Ема може той да не е за Калуян. дядо Коледа. Да, елате малко назад. Елате малко назад, за да може. Най-накрая дядо Коледа ще изпеете една хубава песен сега. Ради, аз тук погледни. Браво. Усмивка. Ама гледай в мен, колкото да ти пече така. За секунда само. Друг има ли с Р? Не. А кой е с буквата А? Азра Как се и казва? Ач. Толкова хубаво име. Ачи, Ачка, тук. Какво ще кажеш на дядо Коледа? Заповядай. Заповядай. Дядо Коледа, ако знаеш какви хубави песни пяха децата в автобуса. О, дойдоха с автобус. Да. да, Харесва ли ви моята шейна? да. Ами то времето е точно за такава шина. Когато не е заваляло сняг и аз пътувам с този самолет, а когато завали вече с Рудолф из шейната. Естествено. Ние за това и дойдохме на летището, защото предположихме, че така ще дойдете. Имате Айде. много хубаво летище в Казанлък. Да. Има ли Айде. друг с буквата А, Няма друг с буквата. а някой с буквата Г, а с Д? Дара, Дейна, Дея. Чакайте един по един. Един по един. Така. Един по един. Даре, дигни малко шапката, да ти се виждат очите. О, те Дина е тук. Чакай, Даниели, чакай. Елате Готова. насам. Елате насам, за да му. Айде, Дейка. Даниел, днеска няма ли имен ден? Има, ще почерпи после. Да е жив и Чакайте. здрав. Да. И това сме предвидели. Заповядай. Даниелчо. Той още един Даниелчо има тук. Да. Чух аз, че И има още още един един и Даниел. той. Готови сме. Да. Има ли друг с буквата? Заповядай. И още един Даниелчо има. Има. Чух аз, че има. Деничка. Заповядай. Аз съм Рамиле. Тарикат. Дейка, ти имаш ли подарък? Дея! Колко хубаво име. Ела, пред мен. Сега ще видим кой е бил най-послушен тази година. Заповядай. Тя гледай. Тя ли е била най-послушна? Аз мисля, че всички са били изключително послушни. Браво. Кой друг е с буквата Д? Елате насам, елате Давайте насам. насам малко да няма толкова сянки. Не пречим за снимките да станат хубави. Да станат хубави. Представете си толкова малък чувала как събира подаръци за всички деца по света. И те, защото ще бъдат ученици. Много хубав подарък е. Заповядай. Да, я погледни. Ела да мила. Дани, знам, че там има един Дани. Ще дойдеш ли при дядо Коледа? Честитимен ден и на теб, голям да пораснеш. Да видим какво ще изкараме. За теб. Еха. Ела за една.
Дядо Коледа много хубави песни слуша. На колко години да ме учи? Видяхте ли, той е почти на 5, няма 6. А вие ще ходите на училище и за това такива подаръци дядо Коледа ви е избрал. Хайде, елате насам. Харесва ли ви музиката от вълшебния чувал на дядо Коледа? Да. Кой е с буквата К? Един по един. Един по един. Калуян. Радев, изчакай за малко. Как се казва? Калуян е като един български, чувал съм, че имал един много известен български цар Калуян. Сега като станеш ученик, ще учиш за него. Да. Те са Коко, много яма погледни. Коко. Браво. Супер. Браво. Айде, Коко Радев. Коко? Това ли е цялото име? Браво. Как Коко ще ти името, бе? Я кажи как се казва. Коко Радев. Калянчо, така. Браво. Друг с К. Има ли друг с К? Кики. Ти ли си? Един брамбар. Колко си голям. Къде загуби зъбите? Айди назад, че много правите сянка. Ела назад, Симонка, тази беждарка. Елате назад. Заповядай. Ела, да здраво. Елате. Вие сте братя? Да, хубаво деца. Благодаря. Разпа има ли? Имаме Печо! Айде, Печо! Пепо, дай. Имаме Печо с Заповядай. буквата П. Елай, като да седиш. Някой с буквата Я дали може да поканите? Заедно Имаме с с буквичката Я. П. Ще поканя, ама да ми кажете коя поред буква Я е в азбуката? Последната. Яна, къде е Яна? Ето я. Ти дай шапката. Майко! Страхотно си излезна. Отивай там с Пепина. Много си красива. С Пепи двамата на снимка. Да бръкнем, да разбъркаме. Оха! Заповядай. Ела да се снимаме. Имаш много хубаво грим. Да, защото е истинска дама. Истинска дама. Айде, Пепи, застани до дядо Коледа. Айде, усмивки! Браво! Браво! Благодарихте ли на дядо Коледа? Който е с най-зелената дреха да дойде. Я кажи на дядо Коледа как се казваш ти. Ела ти двамата. Много сте, от един отбор ли сте? Браво, Наистина са от един отбор. На Стаско, ти, нали? най-послушните. Заповядай. Стаси, ела тук сега, ще имаш подарък. Стаско, пази се да снима Мауро. Пази се да... Айде, Мауро! Браво! Честно. Как ще има два? Един има. А някой има ли стич по себе си? Браво! А вие сте абсолютно с еднакви. Да, защото сме сестри. Айде, лати насам. Те двете може да се снимат. Тя Симонка такова. Тя си взе подарък. Нищо, че за снимка може да стане. Симонка, иди за снимка. Една снимка две ще да има. Да. После и Ленка и Ради. Те са и близначки. Айде тук, гледайте в мен. Браво! Кой остана без подарък? Кой остана без подарък? Сега да видя да не са. Има ли подаръци още тя до Коледа? Тя дълбока турба. Но как? Има подаръци. Ама най-послушните дори. Дай, тръгнали сме на розово. Айде. Как се казваш? Браво, Елена, много си висока. Заповядай.
Имаме още една Елена. О, яда. Я очи. Аз забелязах, че ти пееше много хубаво. Да. Тя наистина пее много хубаво. Нали? Еха! С кукичката на имаме Никола. Николчето и сега. Нина, нали? Получили подарък, бе! Нинка бяга. Нали? Ева, получили подарък! Да. Ясле. Може би най-послушен и най-накрая ги оставил дядо Коледа. Разбира се. Как се казваш? Никол. Ти си имала скоро имен ден, заедно с Да, Никол. много е послушна Николчето. Да, това е нещо. Стикер. Браво! Една послушна Ева. Завар! А ти си Калинка тук. Браво. Ева! Ева, това си много послушна. Ами той и Дарчо много знае. Пак са снимали Рудолф там. Да, Светинка там. Даре. Светинка. Тачи. Да видим. Добре ми сега. Я да видим кой остана най-послушен. Берна. Зерна, задай. Задай. Я Цветито. Цвети, ти получилась. Да. Я да видя какво стихи. На пчела? Майя, разбира се. Аз друга пчела не познавам. Заповядай. Ева. Супер! Колко месеци? А знаеш ли кои са? Януари, февруари, март, април, май, юли, август, септември, октомври, ноември, декември. Браво. А след декември кой е пак? Януари. И аз искам те. Дори август. Правилно Вито вече ще си по твоя календар. След декември да идва юни направо. Вие с дядо Коледа си приличате по очила. Да. Сняг, сняг, пак вали, като пухчета лети. Сняг, сняг, пак вали, сняг вали, вали. Зимата покрива пак и дърветата са сняг, а бързалките навред тя направи след. Сняг, сняг, пак вали, като пухчета лети. Сняг, сняг, пак вали, сняг вали, вали. Сняг вали, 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 всеки ден се весели. Щипва пуски той, нали, с пухчета лети. Сняг, сняг, пак вали, като пухчета лети. Сняг, сняг, пак вали, сняг вали, вали. Браво! Браво на вас! Мили деца, пожелавам ви да сте много здрави, винаги щастливи и все така очарователни. Пожелавам ви много щастливи Коледи И ние ви благодарим, дядо Коледа, че и поканихте точно безброй бъднати мечти. Аз имам много работа, трябва да раздавам още много подаръци на много послушни деца и за това ще излитам. Да. Деца, Ели, Искате ли да гледате как ще излети моята шена? Айде ще ви помоля да отидете там до пейките. Какво ще му кажем? До година да едва ли пак? Възрастен, обаче силен, гледайте. Да, много е силен дядо Коледа. Да направи толкова много подаръци не е лесна работа.
Ами той дядо Коледа знае, той не е на празно нас поканя, защото сме най-големи. Да, а от целия град най-послушната детска градина, най-послушните деца е наша. Дядо Коледа, моля за разрешение за запуск. За дядо Коледа винаги има разрешение. От винта. Чисто.